Здравейте, аз съм Алекс, това е Кости отново. Както на последния епизод правихме Jelly Beans, което беше много гадно. Забравих да напиша, че е влог. Съжалявам, просто малко така съм мързелив. И така аз. Добре, Алекс. Тебе. Добре, мисля, че вече много близо, айде. Айде, сега ще направим друг влог, където Кости ще се качи на това. Хокейна. Опа, ето започва. Да. Това няма да е това. Добре, вече ми стреса. Добре, не дей. Кушка! Кушка! Да, скъпи! Алекс, нали ако е това го пипна, мога да ми разреже пръста. Я чакай! Чакай. Хора, покажи го. Ето го разрушителното нещо. Това ако докосне нещо или някой, освен пода, може да бъде отнесен в вихрушка или портал. Край. Добре, по-хубаво да не го убиеш с... как да кажа... Аз едно аз го чупа. Дай на бабен санс. Чакай. Ама аз нямам бабен санс. Е така. Майти, наистина... Майти, разряза краката! Шегувам се. Не, че... Не заснемай. Ти сами се и казвай какво ще става. Добре. Кажи, той си разряза краката. Той се разряза краката. Ето, разрязали. Вижте, само разрязали. Добре, внимай, защото може да я щупиш. Добре, това няма да е влогът. Така, нека да продължим. Сервитьор. Имаме нов сервитьор, знаеш ли кой е? Шефа. Не трябва да влизаме навънка. Това някакъв е его. Защо? Само навънка, само навътре, не. Защо? Вътре да влезем вътре, после вънка. Добре, ама защото? Това още има. Ево. Добре, този път няма да има за шоуто. Ох, тук само малко боли. Ме боли. Така. Тихо, не го казвай. Тя ела. Че вече си 3 минути. Вижте, това са хотели риби, аквариумът. Ние сега сме в Спа хотел. 4-звезден. Вижте рибата! Тази риба, ако те охапе, може да умреш. Това е пираня. Само че смътно носно. Вижте тази риба. Това да е пираня. О, боже мой! Тази риба е непогледнива. О, гледайте, откъде дишат. Криле имат. Криле. О, батия! Та риба баси ганата с очи. Тези очи са зловещи. Сякаш казвам, ще заваля човечеството. Елате чай да видим, да видим близнака. Вижте, близнаците! О, колко близнаци! О, близнаци! Баси милото! Да. Да, и това си на това. Да сме го правим. Вижте! Това не е стъкло! Това е като камък! Брат, това е... Да, и стига до итка е. Пътишка! Не очаквах, че е толкова леко. Да. Майка, аз казах тази плутон. това е щупено вече. Ти там точно щупи. И аз ще кажа как ме удари. О, ето, елате да го кажем Немо близначките. Немо, виж, това е Немо. Има две Немо. Но вътре. Това е Немо. И другото Немо. Немо в реалния живот. Виж! Брат,
приятелът му. Приятелката му. Забравих името, защото ме е много досадна. Да, наистина понякога много говори. И тя забънква само немов неприятности. Да. Добре, това ще бъде блокът днес. Дано да ви хареса и до нови срещи. Не, чакай! Чакай, още има за разглеждане. Не, това е епизод 1, част първи това. Ще направим бомбите в годните бомони в Тевиса. Не, вече ние го направихме.